Жава. Певицата, която изпя, че като хищна хиена влиза в парламента, сега, забележете, атакува местните избори в Кипър. За амбициите на Петя Атанасова, известна у нас като Петра, ще научим сега на живо. Здравейте, госпожо Атанасова! Здравейте! Най-напред честит празник на всички българи, на цяла България. Празника на виното и любовта. Честит празник, да. И на вас. Сега, кажете ми, живи и здрави да сме всички. Кажете ми, защо решихте да атакувате местния парламент в Кипър? Ще ни кажете за кой град става въпрос. И на практика, как ще се случи това? Защо изобщо искате да бъдете общински съветник? Аз никога не съм имала политически амбиции. И предложението дойде от топлата връзка, беше Ева Иванова, която всъщност ме свърза с президента и вице-президента на... Много настояваха от кипърска страна дойде предложението. Аз така останах изненадана, но пък това ме амбицира, за да видя на какво съм способна и дали ще мога от 20 години живея в тази страна, мога да я нарека моя втора родина, дали ще мога да помогна на хората в нашето населено место по някакъв начин и на българите, които са тук. Така че за първи път се обръща внимание и към българската общност, което мен изключително ме така въодушеви и зарадва, затова и приех. От колко време сте в Кипър? 20 години. 20 години. Кажете ни, разкажете ни за вашето населено място и как на практика ще се включите в местните избори, в каква формация, новосформирана ли е тази формация, сега ли е регистрирана или ще сте част от листите на формация, която вече е добре известна на обществото? Да, това е новосформирана съюз на свободните граждани. Партията се нарича Надежда, нова партия, ЕЛПИС. Тя е с основен триизмерен принцип – общество, култура и спорт. На български Надежда подкрепя по принцип семейната институция. И ние всички, както и в България, така и тук, всеки желае по-добро бъдеще за своите деца, за своето семейство. Аз съм представител за община Амохосто, Сотира Вилеч. Винаги съм била за свежа кръв и за нови идеи, така че всичко ново бих приела с отворени обятия. За по-добро бъдеще по принцип на цялото семейство. Партията бях представена на чести този месец и бях приета така с... За мое удивление, защото до сега, нали, това е прецедент. Много радушно от всички, за което благодаря, че така получавате подкрепа, тази, да, чест. Че получавате подкрепа. Да, всъщност, друг път явявали ли са се чужденци? Явявали ли са се чужденци? Не, предполагам, не, че това имате предвид, като казвате за ваше удивление, че сте получили такава подкрепа от хората. Да, да. До сега не е имало чужденци. Изборите ще бъдат на 9 юни. Двойни избори ще има. Да, всъщност Кипър се готви едновременно и за европейския вот. На 9 юни ще се проведат изборите в новите 20 общини, между другото, вместо досегашните 30, както да, са били. Точно така. Това е и промяната. Бяха 30, сега са 20 общини. Ще дадат гласа си. Партия ЕЛПИС ще бъде с общи бюлетини на изборите на 9-ти с партия ЕДЕК. Сега, понеже аз не знам как се случват изборите в Кипър, от гледна точка на механизъм, през листи ли става пак всичко това? Знаем в България, че много зависи на кое място си в листата, дали то е избираемо или не. Как стоят нещата, да, в Кипър? Вие на какво място сте, доколко е възможно наистина да бъдете избрана за общински съветник?
Ами, то е божа работа. И не само. На аз първите съм на места второ ли сте място. Или някъде по-надолу в листата? Да, на първите места. На второ място съм. На второ място. Да. На мен ми направи впечатление всъщност 15-те пункта в програмата на самата партия. Точно това ми направи впечатление, че всичко е за, което се прави, там се споменава и в един от пунктовете се отделя внимание на българската общност, където се казва незабавна подкрепа на всички, които в Кипър търсят по-добро бъдеще. Ярък пример за човешката динамика дошла от България, Румъния. Днес тук в Кипър живеят много българи. Колко са? Имате ли които представа? Които си плащат данъците. Моля? Имате ли представа колко са? Преди години бяха 70 000. Сега в момента, точно в момента не мога да дам точна цифра. Да. Нямам такива данни. Днес знам, че в Кипър има много българи. Сега дали са 70 или 40, не мога да кажа, хиляди, които работят и си плащат данъците. Искане за промяна на политиката спрямо нашите граждани, които ще бъдат безопасност на труда и така нататък. Това са неща, които аз подкрепям. Добре. Сега искам да ви попитам нещо, понеже казахте, че сте така привърженик на, цитирам вас, свежата кръв и новите идеи. Ако станете общински съветник, кои ще са първите три неща, които ще инициирате като неща, които да случите, да направите заедно с вашите колеги? Но три конкретни неща, за да си представим в каква посока на практика ще работите. Аз казах, ще работя преди всичко като гръб на нашите българи, за проблемите на нашето населено място тук в региона. Дайте пример, защото казвате подкрепа за българската общност, което е чудесно само по себе си. Къде имат нужда българите в Кипър подкрепа? Какво конкретно може да се направи? Имат нужда всички нуждаещи се семейства, които са многодетни семейства. По принцип, партията е за обезопасяване на работните места. Сега да не влизам в подробности. Аз съм за зелени зони, за паркове, за зали за събития тук в нашия регион, кинотеатри, където могат да се събира и българската общност да провежда бирки. Не само казвам, заедно с кипърци, разбира се, защото те са ръка за ръка. И все пак те са част от тази държава в момента, тъй като са пребиваващи законно в държавата. Така че всички българи могат да гласуват, които са легално пребиваващи и могат да ви подкрепят. Да, могат да ме подкрепят. Добре, госпожо Атанасова, занимавате ли се още с музика? Разбира се. Продължавате. Имате ли някога намерение да се върнете в България? Питам ви, разбира се, с усмивка, с добро чувство, от гледна точка на това, че, например, ваша колежка Луна се беше кандидатирала за независим депутат. Защо не избрахте да си дойдете в България, да се кандидатирате, например, тук или... Не знам. Аз никога не съм имала политически амбиции, но по принцип, за да бъдеш политик, значи политик то не се става. То не трябва да се родиш политик. При мен аз не смятам, че съм роден политик, но поне може би съм роден дипломат. Добре, ми успех ви пожелавам и ще проследим как ще премине тази битка на местния вод и дали Петя Атанасова, позната у нас като Петра, ще стане общински съветник в Кипър. Успех. Много предизвикателство за мен, така че... Да, успех ви пожелаваме.